наистина говоря за мрежов маркетинг, но това е индустрия, която не се изучава никъде, нито в училище, нито в работната среда, нито ще я чуш по телевизията, защото хората нямат това виждане, тази настройка, а обществото, което ни насява всичко, което искаме да знаеме, не искат да знаем как ние можем да бъдем успешни. И не виждам нищо лошо в това, защото ние сме заобиколени от мрежа. Това, което ние ще изградим, е мрежа от доволни потребители. Мрежа е да отидеш в веригата, която си пазаруваш ежедневно, необходимите продукти, като хляб, мляко, сирене и всичко, което ти е необходимо, за да преживяваш. Мрежа е където си плащаш сметките, ток, телефон, телевизия, интернет. Всичко това, дори доставчиците са мрежа, които се изграждат във времето и всичко е на база потребление. Това, което се изисква от тебе, е да ползваш некачествени продукти, да препоръчваш и така да изграждаш мрежа от доволни потребители. Не виждам нищо лошо, защо хората са я рамкирали и са я заклеймили като нещо лошо. Нищо лошо в това няма, ти да препоръчваш това, от което си доволна. За това, което би ти било нужно да бъде здрава превентивно, да изграждаш допълнителни доходи и едно по-добро бъдеще. Как мислиш? Защо го отричаш като всички останали? Това е нещо, което ни дава успеха в бъдеще. Нещо, което няма как да разбереш, ако не го ползваш.